Мексико отбеляза нова годишнина от началото на борбата за независимост с парад, воден от президента Андрес Мануел Лопес Обрадор. В полунощ той даде начало на празненствата от балкона на Националния дворец за Деня на независимостта, който отбелязва 213-та годишнина. Историята ни е научила, че за да се справим с всяко изпитание, трябва да се укрепи националното единство. Доказано е, че сме по-силни, ако действаме съвместно. Честванията на независимостта съвпаднаха с екстрадирането в Съединените щати на Овидио Гусман Лопес, син на влиятелния ръководител на картела Синалоа Хоакин Ел Чапо Гусман. Лопес напусна Мексико, за да се изправи пред американски съд по обвинения в трафик на наркотици. По време на тържествата 1550 кадети изстреляха съвместен поздрав с пушка, с което отбелязаха световен рекорд по данни на Секретарията за национална отбрана на Мексико. На военния парад присъстваха делегации от Китай, Колумбия, Куба, Еквадор, Салвадор, Никарагуа, Венецуела и Русия. Участието на руски военни отприщи някои критики, включително от страна на украинския посланник в Мексико Оксана Драмарецка, която постави под въпрос позицията на президента относно руската инвазия в Украина. Тя заяви, че парадът е омърсен от руските военни, защото, цитирам, бутушите и ръцете на военнопрестъпниците са изцапани с кръв.